пъти, бе. 3 пъти е така, бе. 0-0. Течи. Айде, Вики, компletно. Айде! Айде, Кралов! Айде, Кралов! Давай да върви! Давай да върви! Ти може! Дрибъл! Върти я пак, ако трябва! Привъртай! Иване, качи се по-напред! Да върви! Да върви! Да, спокойно! Леко давай Боби да върви! Къпи сам! Дрибъл, Боби! Навътре! Боби, навътре води! Иване, искай! Дай бързо върви! А аз тука! Спокойно, пак Боби! Дай, Мите! Дай, бе! Да! Би там! Би! Ади, идва! Там! Дай, Нико, тръгай! Нико! Къде се ти медици? Браво, Жулен! Браво, браво! Ауте! Играй! Ауте! Ауте, играй! Дай, Ади! Ало! Боби му дай напред. Штрибал! Загубата, Ивайло! Дай топ, събирай! Събирай! Хайде, стига! Май, слука! Хайде, слука! Браво! Дай, Ники! Без фал! Без фал! Браво! Снимай, снимай! Vivo! Do край! А аз ти си! Добре сам! Хайде! Аз Пиро! Дай! Сам! Боби, имаш вратар! Имаш вратар! Спокойно сам си! Аз! Едно! Браво, сам! Браво! Добре! Бъркия, Боби, бъркия! Боби, там играем! Васко, остави ги там! Прибери са! А аз прибери са! Айде, Митев! Браво! Иване, гледай винаги средата е сам! Ивайло, пас вече! Ивайло!
Аде, браво! Дай Журка, диваш! Без фал! Без фал! Аре! Аре, бе! Айде, дай! Питев! По емисия сам си, няма нищо, айде. Още напред. Пускара гола. Васко, стига се на центъра, защото дали излизате на топ всички шани. Отивай, Жулев! Отивай, Жулев! Диади! Ари, до край! Браво! Хайде, Рафи! Ужас! Хайде, бе! Ужас! Без фал! Ранчев! Твой вътрешна част, не ми пахаш! Превъртай! Спойно! Подмисля! Момитев пак е сам, бе! В центъра! Центъра, бе! Трибал! Навътре, води, бе! Боби! Добре, там! Там! Назад дай пас! Назад! Отваря, аде! Та топка е твоя! Искай, моя, Нико! Ей, Ване! Абе, има и знаеш, помер, Митев всеки път е сам, бе! Я се прибери! Браво, Митев! Спойно! Дай да върви! Навътре, Боби! Навътре, води! Дай да върви! Дай пак да Боби от това, мисли! Дрибъл! Иване вкесва на странето! Рафи! Много нещо, Рафи! Митев, там играем 5 минути! Ай, подайде! И пак там! От другата страна! Това Митев, сам ти казва, сам! Дрибъл навътре, води! Отивай, Ади! Айде! О, съдията! Фау! Ей, мисли, бе! Не знаеш какво си намираш, какво си направил? Тук се ради, дай му игра назад! Съдията, това е последен човек! Аяс, влизай! Няма нищо работа, давай. Боби! Трибъл
Някой да влезе от номата! Ай, играй бързо, Боби. Они, де да стоиш? Ари, Арпад ти си. Айде, де! Браво, Чист фаул. Браво, Баско. Спокойно. Миро. Сърдеца. Добре, изпълнявай. Последния, бе, отивайте до последния, бе. Баско назад си, по-напред, бе. Сам. Добре, това ли направи, бе? Бутай сам, бутай сам. Добре. Браво. Отвътре бързо върви. Стига, бе. Сам. Искай, мърдай, Ники. Прави тук. До него. До него. Ане, айде като чуша така, че по-добре. Някой малко сортара, ако можеш от това. Обърни обратно диагоналното ни нещо да при... Скарайте оттам! Ники трябва да извадим! Излезна! Играй! Карай, Боби, полупърнат! Спокойно сега! Дрибъл няма никой на 20 метра! Предизвика някой да би! Митев! Нищо, добре! Аяс, пръще! Аяс! Рико! Там! Там! Спокойно, Боби, си нея! Нечо искай! Сам, Андрей! Давай! Айде, дай игра! Аз вече, Андрей! Добре! Бравче! Браво! Вижте неща! Въдия, Гого! Там! Даяс! Даяс! Мина! Вратар! Браво! Ади бързо, ляв, десен! Добре, сам Ади! Това е друго нещо! Ето стой! Аяс! Добре, Ади! Сам! Ужас! Ади, браво! Това е добре! Митев! 1, 2, 3, пас! 5 минути още. Така стой! Добре! Това по-насам, бе! Ване, виж, когато има единоборство, тази е той е така спокойно. Ти си, Ади! Браво! Браво, Ади! Там, не трябва да се буде. Аре, Баско! Чисто, Ади, чисто! Браво! Арпан изпълнява. Умар, отзад. Рафи! Отпред на редеца. Мирко! Ще те вземеш, той отиваш към С Васко първа, втора грида. нападателство. По-близко до него и биш за първа. Така е с глава. Откой ти топката? Васи, откой топката? Онор другия отива там. Он е тука. Браво, Андрей! Пас! Пали в дълбочина! Браво! Нико, тръгвай! Искай моя на Гого! Аре, аз! Тръгвай, бе! Чисто! Чисто! Контрол! Митев! Браво, Боби! Изкарайте оттам! Спокойно, Ади отвори! Митев! Дай, Миро!
горе, чисто, ади. Тръгвай, тръгвай. Айде, Васко! Да втича. Браво. Васко, ти си! Дай. Ела ти прави го жълтка. Без да му се хвърляш. Сам. Андрей. Ники бяга от май дрибъл. Давай, Дай! давай! Вите, пискай! Давай! Дай! Напред играй, Вите! Браво, Рафи. Ники, браво! Диги го не там! Носи още малко по-напред! А я си тук! Дай да върви топата! Дай Боже да пътне! А я си помагай! Браво! Вите, това е молеца! Не така, бе. Мане, виж къде е отбора, виж ти къде си. Я излез напред, бе. Ай, стой. Он е малко по-отзад! Ти Боби! Айде, Ники, искай! Жука! Жука! Ето как те топката фади. Жука! Отвори, да дойде защитник към теб, тогава преди, разбираш, не предварително. Отвори му да дойде защитник към теб, да има коридор. Така няма как да я получи, те са в средата. Елена, по-напред! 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 Марта! В красното! Пише Рита! Ти си Жука сам! Браво! Дай Ники, без фал, браво! Смело! Добре! На гърбаче. Не бързай. Няма ни спирки. Аре, искай ти си. Айде, аз! Искай, Вите! Вътре, Андрейчо! Артан! Превъртай! Да върви бързо! Добре! Нико, влез в коридора, искай. Ники, искай! Дрибъл! Ади, искай! Добре, Митев пас! Аре, влез. Браво, браво, ай! Ади! Така си Ники високо и пиш! Искам да си отпадне там! Ти си, Ади! Браво, Ади! Играй, Ники, смело! Един да остане! Андрейчо! Нямаме защита! Андрей! Ако се включи един не остане ти! Боби или това? Боби или Ади? Само един! Видите ли, че няма никой? Едина да влезе малко Един да напред. влезе, да няма никой пред вазове! Мислев за Да обито. отбита отиде, да! А, така! Още! Още, Ивано! Браво, е! Нещо, нещо! Айде, събирай! Браво, Ади! Иване, това е твоя работа, ще виж, че няма никой след двама, един го преди там. Разбираш ли? Айде. Стой така високо, ако ще Рита отстъпваме 1-2 метра назад, ти стой високо. Ти си стой така. Ще Рита отстъпи малко, Ади. Да се известа центъра. Отивай, Жука, отивай бързо! Добре, браво. Още по-бързо. Съпри се, обладе тази топка! Спокойно. Боби. Дай му напред, Иване. Нищо, айде. Нищо, няма нищо, дай. Добре. Дай, Миро! Леко, леко.
Дечко. Миро, вътрешна част. Миро, вътрешна. Разпочи, запускам. Центъра. Не знам какво играеш. Айде бе, раздвижи се, бе. Горе! Браво, Андрейчо. Би там с гъпе. Отивай. Кога? Ляво! Добре. Дай, Дана. Добре, нищо. Извинимо се. Още по-близо. Тодор, иди искай топката. Искам да изнесеш. Само се криш. Айде насам. Дай. Боби, внимай. Там! Видно как бива, Миро. Легко! Голя долу! Иване, внимай! Рафи, играеш халбе. Пас! Рафи. Битев! Нищо! Тръгвай напред, бе! Забери! Центъра! Внимай, диагонал! Сам, Ади! Нищо! Внимателно, момчета! Ти си! Айде, ставай. Паско, помогни му, бе. Браво, Ади! Васе, качай за глава, бе, висока топката, бе. Они, искам да се раздвижиш. Всяка топка тук искам да я поемаш напред. Айде, давай. Измоля ли се? Стискай се, бей, това е. Играй. Марпан, хубаво центриране. Аре, давай топката. Боби, внимай там си ти, Боби! Дане! Браво! Кога! Браво, давай! Давай, Мина! Без фал! Айде, Танке! Заспирайте, бе! Иване, браво! Ранчев! Хайде, Хайдико! Дай на Боби вече. Без това. Трибал. Я толкова паза. Лети. Айде, искай. Пак, Андрей. Сам си. Лески си.
Нико, тръгвай! Давай, бързо! Подиграй се! Пукай! Пукай! Браво! Подия, Ники! Беше изземала, бе! Спряха да играят. Аре, бе, играйте, бе! Дебър, карайте още пред долу, ай! Ай, играй! Играй, Боби, Боби, играй! Браво! Тръгвай, тръгвай, тръгвай! Искай му я! Убило, бе! Още! Браво! Нищо! Дай ми го! Мъсвен треньора им подвига. Пак много назад! Пускай долу! Искай, Митев! Браво, Митев! Няма ли фауле? Виж как го засилва! Браво, браво, ай! Айде, бакалка! Айде, готови! Снимай! Фиолита! Фиолита! Тиади! Айде! Никой искай моя! Браво, Жука! Бяло, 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 бяло! Ники! Чисто! Чисто! Съдята, гледай Бойчев, послушай това. Чисто! Баба! Браво! Изкарай, браво! Браво! Отвори, Данчев! Данчев! Митев, Славко! Добре, Гого! Давай, Гого! Митев, искай! Юлевски, селфи, не спасти злата, тай! Внимай за дълга! Аз свира, дай да ми къде и съм да... Ти, Ади! Бурдова! Дай! Бащай! Ей, Боне! Тук. Ранчев! Се пречи, бе. Тере по-назад, тере. Сам! Пак! Искай! Браво! Дай там! Да! Добре, Данчев, вътия мотики! Бие! Браво! До си се! Браво, Данчев! Ей! Аут! Данчев, браво!
Дай за дълга, Бобка! Виж човек, видете! Браво, Андрей! Сам, Ивайло! Такова водене не бях виждал, често така. Браво! Браво, браво! Лош се пой, Ники! Вътре с вратата! Ники! Навътре с десния поеми, нищо, айде! Боби, отивай! Ивайло на отбивка! Така сме добре! Спокойно! Дай, Миро! Смело! Отивай, Ади! Тука, Жулка! Браво! Ади! Браво, Ади! Браво, Ади! Айде по местата! По местата! Ти си сам! Да върви! Искай! Сам! Удар! Нещо, добре! Браво, браво! Внимай за дълга! Стъпири, Ади, отстъпи! Ти си, Андрей! Без фал! Изкарайте оттам, момчета! Играй! Пас вратар! Браво! Браво, Митев! Карай, Митев е сам съдле! Добре, Боби, браво! Навътре! Дай там! Оле, оле, оле! Данчев, добре, по-хубаво е поемисъл. Браво! Браво, бе! Браво, браво, ай! Браво! Браво, момчета! Само вика там, Сам! Браво, добре. Нищо. Дай там, далеч сме. Речо, внимай, Иване, ти си ся. Пак си назад обаче. Дай да върви, дай да върви. Его, Миро! Браво! Това си Мирко и пали до обучина пак. Да върви. Нищо. Да върви! Пак! Дай, Петко! Там! Его, Боби, отзад! Иване! Дай, бе, дай спокойно, бе! Ай, стига! Айде да върви! Ляв десен! Бързо към Айде да тичат! Добре, сам Айде! Боби, навътре! Айде пас вече, браво! Как да игра? Да, превъртете я! Браво! Ето го, Ади! Дай към Боби! Върши! Петко, искай, Петко! Браво! Дай там! Дай, Миро! Дай! Никой! Ама изпадаме един по един! Момчета, като видите, че Ники тръгва да прави прес с всички. Дай да върви. Думата. Вижте, добре на жълтата.
Миро! Садар си! Браво, Жулев! Браво, браво! Леко, добро, леко. Давай, играе! Давай! Георгита! Сам! Спокойно! Спокойно, сам! Земя! Земя! Браво! Браво! Ето го! Сам! Как е измислиш така? Пак кади! Спокойно, сам! Никой, тръгвай! Никой, тръгвай! Имаш бек на скор! Браво, Бобо! Тя отслужи! Браво! Добре, Бобо! Браво, Ади, това е! И още може да е Бобо! Имаш възможност да играеш бързо, играй бързо. Давай тъжо, ай! Събери! Като се губим, събираме, по-бирати! Ти си, без фал! Браво, браво! Идва, Ники, идва, Ники! Спокойно, поискай! Сам, навътре! Добре, нищо, дай, Миро! Давай, гони се! Айде си си, Ади! Дай му Браво! Да, спокойно. Айде да бързи, Ади. Дай на другата обаче, Ади си колко е прав. Да, си пан сега. Спокойно. Айде средата, Андрейчко, движи. Андрей, Петко сте на едно място. Браво, сам! Браво! Лука, застана си вече. Дай! Бадия! Завършвай! Съберете по средата! Там! Отивай! Браво, отивай! Там! Добре, глава! Там! Браво! Дай, Миро! Подсигурен, Андрейчо! Браво, Боби! Иска, Иване! Хвърля да върви! Върне на Иван! На Иван! Сам! Ади! Браво! Сам прибал! Боби, влезте вътре! Ники иска в дълбочина! Айде, Ники вече! Браво! Бил там, бе! Би там, би! Добре! Изкарай, Миро! Браво, Миро! Едно! Браво! Ай, сядай, стига. Не да бързаш! Роки, ариме! Би! Петко, би! Добре! Събиране! Иване, внимай! Дай, Гоше! До край, Гоше! Чисто, браво! Браво! Браво, Гоше! Огло! Вода пътка, Иване! Боби! Тъча!
дрибъл! Дай, Жулев! Дрибъл! Навътре вече! Навътре! Браво! Браво, момче, дай! Айде, Вадия! Андрей, би! На другата, Андрейчо! На другата трябва да ходи! На другата! Браво, ей! Давай бързо, Боби! Да върви бързо! Отвори Гого! Его, Гого! Брой го! Браво, Гого! Няма да бързи. Бертин, и средата, бе! Елен, изпълнявай, бе! Отивай там! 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 Без фаул! Нищо, давай! Айде, тихо! Има, няма, давай! Ники, добре, браво! Това е! Марко дълга! Ако е мен се волен, ако дойде ще си... Насочвай! Браво, Ника! Видях аз. Видях тя в отбор. Не покажа ти ли сте? Би! Браво! И пас, Петко! Искай, Ади! Жулев ти се разправи! Иване, виж къде си, момче! Излез на цепкана, бе! Ай, стига там! Това трябва да стане навик, ясно ли е? Пак! Бяла! Бяла! Гиро! Гиро! Ай, заграйте друг нов цвета. Ама нищо. Отди павката. Дай там, Ники, дай без пас към вратаря. Браво. Давай да върви. Изкарайте я, Дана. Нищо, пас назад. Браво. Спойно, дай на вратаря. Ето го може. Дай да опочина. Браво, айде. Навътре. Добре имаш, Данчев. Това е добре. Браво, супер. Айде, Вадия! Браво! Там! Петко! Браво! Изкарайте, Ади! Ади, не там, момче! Нищо! Браво, Данчев! Браво! Браво! Ване! Здравей! Дай там! Там! Дай, бибе!
Малко е Браво, риск, е това е. защото може да падне градата. Нищо, айде, дай. Това беше добре. Идвай насам. Браво, да идва. Обаче, идвай си. За млечките нямаме къде. Бяло, бяло, бяло. Ей, без това. Назад, бе, момчета ми, след тебе. Спокойно. Иване, плесна за бялото. Спокойно. Добре. Ама той е полуобърната моя играч на двете страни. Добре, Боби. Паса много добре, ама сбуца. Дука назад. Ади, искай. Остани попка, ти си сам. Там! Там! Отивай! Браво, браво. Яля! Шулев! Имаше най-силно добавено. Примерно, видиш някъде. Би! Боби, смело е! Вече е късно! Играй! Давай, давай. Вътре! Петко! Петко! Браво, чисто! Чисто, Ади! Сам си! Добре! Никой тръгни. Трибал сам си, трибал! Браво! Вика, отбори! Браво! Нищо, добре! Би там! Отивай! Смело, Андрей! Вас, вратаря! Добре, добре, браво! Едно! Данчев! Бяло! Браво, Данчев, това ще много кошмари. Към вратата е. Драго, спокойно, сам си, Драго! Хайде, прибирай! Иване, изчакай защитниците! Изчакай! Боби! Хайде с Боби вече! Добре, обаче отвори! Дрибъл! Добре. Бачи го! Ела само малко, Боби! Браво, браво! Обаче обещане, ела. Сега виж, обаче, е спомням, че 17 мачове, а другите са вътре. Ей сега води, но тук да може да дойдат и да е много як. По-напред, Иване! Дай смело е! Горе е Дилия! Браво, Ади! Вратар! Добре! Да, спокойно! Отвори обаче! Добре! Пас пак за въртия! Браво! Браво, Ники! Ай, Бадя! Леко, леко! Браво, браво, ай! Това драго ли беше? Да, бе, направо се драго. Личи се, бе. Да.
Смяна! Смяна! Андрей! Взема място, Андрей. Пас! Бутай напред. Това е горнището. Дай Кочев. Браво. Ники, ти 3 гола. Ей, браво е. Смяна! Ники! Притискава 3 гола. Нека сега на Миро дадем шанс. Аре, Миро, айде. И после на ръкия. Аре, Борислав, карайте един гол. Точно това ще се. Сам! Браво, Кочев. Оле. Дай, Ади, браво! Дай Петко! Драго, пази я! Иване, искай! Митев, дай назад, играй с теб! Пас, Драго! Спокойно, Боб, дай сега Навътре. към тъча! Така! Бачи го. Бре! Дайте да кара един гол. Иване! Че идеш напред, бе! Не съм ти на PlayStation, като командва. Ковач, вау, за тях. Някакъв фал. Той не спокойно, Сашка фал. Той не минято на Открутна към теб, дай, излез. Много лесно да минава, Мишко. Сам. Това че е дълбочина. Миро, слегва, искай я. 3 гол към него се. Боби, Миро. Айде пак. Добре, това е много добре. Изкарайте оттам. Съдник. Обаче няма такъв тъч, честно така.
Стига пе, Митев! Изкарай оттам вече! Браво! Айде, стане бързо! Браво! Бързо играй! Драго, отвори! Драго, дай! Нищо, добре! Драго! Надиграй се! Петко, искай! Петко, искай! Дай, бързо, ляв десен! Боби! Три балади! Браво, Петко! Искай сега! Бутъж. Сега влез малко сега навътре, влез навътре още, влез още. Там е добре сега, стой. За отбита. Право бомба. Дай, Боби, до край! Браво, Боби! Смело! Браво, Боби! Спад! Браво! Тръгвай, Кочев, тръгвай! Пас вече! Нещо казах ти малко! Аз така като вървя по улицата, трябва да гледам дали вървя. Ако видя някой, че бъде на мен. Ще върнят към това. Браво, Боби! Вижте тримата, къде ще четиримата на 20 см един от друг. Не може да стигне. Гонете ги там, ай, преса! Играй малко, влез навътре, играй. Средата, кой ще го фане, Байло? Вратар имаш? Ай, играй спокойно, свърши времето. Тегли! Миро, тръгвай! Ковачев! На Миро, на Миро! Дай на другата. Дай Ковачев, голи! Аре! Браво, браво, Аре!
още далече, ади от тях. Тръгвай, Миро, тръгвай! Браво, Корнер! Айде, айде! Сега пак чакай за битки. Ай, дай! Влез навътре, влез навътре. Ари бе, Павка! Павки! Браво, ай! Влезе, още не дай! Дайте на банката. Ти продаде отбора на ден. Ти продаде отбора. Ей, бахти! Ади, няма да стане днес. Колко ти да Ади, давай! Ари, бие! Те са 10 човека пред вратата.